Здравей, Анде. Анди, The Gamer и Bad Boy, здравейте. Здравейте. И да, това му от кандидатура за Simple Craft. Simple Craft, само изчистя новото. Simple Craft, да. Първо ще започна с въпрос, аз съм на 12. Ще игра Minecraft от 1.4.7, знам всичко как се крафтва, всички полшенки. Надявам се да ме приемате и ако съм забрал нещо, ще го добавя в коментарите. В description. Това е една къчка, къчката. Това е командинката. Тук се влиза, тук ни стълбички нагоре и едно легло. Друго не знам какво да добавя. Ще измисля. Да, със сигурност в сървъра ще имам повече постройки. Там това е енчантингът. Ето е енчантингът, сега ще към него. Но пък преди това ще преминем към честрумът. Това е честрума, мъничък, хубав. Мен лично омразва. Тук са соло печки, ето. Тук крашни тейбъри. Ей там долу. Ето. Крашни тейбъри. Сега ще преминем към енчантинг. Ето, енчантинг рума. Друго не знам какво още да добавя. Мисля, че до 30 лева. До 24 но там в сървър ще направя 30. Да, това ще направя още. Знам, че бавя. Да. Вече би могло да стана 30. Да, 30. Протегните. Да. Това е енчантинга. Лично ме радва. Ето го. Сега често му поминахме. Това е една фермичка, която е разграфена на пъмпкин. Там двете малките отзаде. Мелън. Моркови, картофи и уит. Ето. Там. Така. Идва се тук от трапдор, от фенсгейтовете. Тук не може да слага животни, защото съм в сървър. Тук не може да слага животни. И заради това не сложих. Но ще има крави, овце и пигита. И тук е една фермичка за Netherworld, която е лично мой дизайн. Аз съм го мислил и да. Това беше от мен. Надявам се да ме приемете. Благодаря маса на 12. Казвам се Любомир. Ще снимам сървъра. Да. И това беше от мен.